уважаеми съграждани, честит 3 март! Днес честваме 145 години от освобождението на българството ни, от възкресението на България. 3 март 1878. Ден чакан и страдан, толкова мечтан. Символ на святата свобода, за да дойде тя. Със смелостта на велики герои, с апостолското дело на дякона, с бунтовните стихове на Ботев, с кръвта на априлци, с вярата на батачани, с безстрашието на опълченци, с подвига и саможертвата на хиляди знайни и незнайни войни. Подвигът на този ден е неподвластен на времето. Споменът за него ни прави горди българи, пречиства и разпалва обичта ни. Честит национален празник на Република България! За мен е чест да представя официалните лица на празника. Кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова. Негово благоговейство иеромонах Стефан, заместник игумен на Троянската света обител. Отец Марин Бошков, архиерейски наместник и председател на храм Света Параскева Петка. Председателя на Общински съвет Троян, инженер Петко Пенков. Ръководството на община Троян, ръководители на държавни институции и представители на политически партии, представени в Общински съвет Троян, почетни граждани. Днешния празничен ден издигаме националното знаме. То ще бъде изнесено и издигнато от военнослужещи във военно формирование 24-430. Химнът на Република България ще звучи в изпълнение на представителния общински младежки духов оркестър с ръководител Илиян Тодоров. Да посрещнем българския флаг.
празнично слово по случай националния празник на България ще произнесе госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми представители на Българската православна църква, скъпи троянци, драги наши гости, честит 3 март, честит национален празник. В празничния календар на всяка една държава националния празник заема особено място. Това е ден, който е символ на националната памет. Ден, който обединява нацията в поклон към миналото и с надежда за бъдещето. Всички знаем, че на 3 март 1987 година в Сан-Стефано се сключва мирния договор между Османската империя и Русия. Слага се край на 5-годишното тежко робство, което гнети българите столетия назад. С Сан-Стефанския договор се определя територията на автономното княжество България от Дунав до Бяло море. Следват трудни събития в историята ни. Берлинския договор, но и така очакваните съединение и независимост за нашата страна. За нас, българите, които носим 3 март в сърцето си, този ден е символ. Символ на свободата и символ на мечтата за една мощна и независима България. Този символ има своите измерения в Троян, защото всички тачим в деня на обесването на Левски, хана на Васил Спасов, където Троянския революционен комитет се кълне пред Пищова и Камата. За нас особено значение има паметта за Троянския революционен комитет, единствения монашески комитет, създаден в Троянския манастир с активното участие на Левски. Ако се гледаме само в Централния площад, ще намерим символите на освобождението. Читалището, създадено по идеята на Левски като една културна институция, която ще отстоява правото на освобождение и национална независимост на българите. Сградата на музея, създадена като училище от троянци, когато връщайки се в опепеления град, заедно с домовете си, започват да изграждат наново църквата за своята вяра и училището за своите деца. Особен символ за нас троянци е Троянския проход. Когато в минус 20 градусов студ Христо Исекийски повежда войните на генерал Карцов за превземането на прохода. Символ е и сестра му Стана, която няколко дни след това сама изкачва Балкана и качва мъртвото тяло на брат си Христо, за да го върне и погребе в Троян. Днес за нас важните символи продължават да бъдат свободата и независимостта на България. Свободата има нови измерения – личностна, на духа, семейна, свобода на развитие, икономическа свобода и независимост на страната ни. Такава, каквато я мечтаеше Левски
и за която казваше, че може да бъде плод само на нашите общи усилия. Скъпи съграждани, днес празнуваме 145 години свобода. Този ден е ден за почет, ден за национална гордост, но и ден за мечти. Честит празник! На много е Елета Троян! Поздравление за празника ще чуем от иеромонах Стефан, заместник игумен на Троянската света обител. Уважаема госпожо кмет, уважаеми господин председател на Общинския съвет, ваше високо благоговейство, скъпи брати и сестри, жители и гости на нашия прекрасен край. Преди 145 години в небето над България засия светлината на свободата. Засия светлината, за която стотици верни синове и дъщери на нашата страна положиха живота си. Свобода, извоювана с много кръв и измолена с много сълзи. Тази свобода, която ние с вас днес празнуваме, е изпълнението на съкровенните мечти на всички онези наши предци, които 5 века живяха под ярема на робството. Нашия празник днес е тяхната мечта, защото ние празнуваме своята свобода. Ние празнуваме възможността днес да бъдем горди синове и дъщери на един горд народ. Празнуваме своята възможност да се наричаме свободни, да се наричаме българи, да бъдем християни и никой да не ни преследва и да не ни убива за тия неща. Кръвта и сълзите преди освобождението са и онези семена, от които израсна свободата на нашия народ, която пък свобода на свой ред сега ни дава право да се гордеем със своето единство, със своята независимост и със своето добро общуване помежду си. Изписаните с златни букви думи на завета на нашите освободители са именно думите нашия народ да бъде единен, нашия народ да бъде горд, достоен и независим. Това е нашата молитва в днешния ден. Това е нашето благословение за идещите поколения. Да се молим, скъпи приятели, Бог да пази България. Бог да пази всички вас и още много години да се радваме на свободата, която Бог ни даде заради кръвта и сълзите на нашите предци. На много е лета! Здравие же и спасение! И во всем благое поспешение, о наш Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его на много. Oh, my God.
България. В изпълнение на вокална група при начално училище Христо Ботев с ръководител Илина Рогашка и стихотворението «Ти, Родино» в изпълнение на Даная Бурджукова от втори клас на средно училище Васил Левски се поздрав към всички деня на националния празник. Предните предания познал, предците ни били за силни хора. И аз в този свят криво разбрал, се боря с съдбата без умора. Безлукен и жажда за живот, това го носим от кръвта до днес. На всички преди мен от моя род, дължа признателност, отдавам чест. България, най-хубавото име, от малки ние го повтаряме на глас. Парче от рая Господ подари ни, благословил е всеки от нас. България, това сме всички ние, с нашите изстрадали съдби. И знам сърцето на България ще бие, но като ние имаме мечти. Дойде утре новия човек и клетвата ни няма да покази, да носи светлина от век на век. Той нашите надежди ще опази. България, най-хубавото име, от малки ние го покарим. Парче от рая Господ подари ни, благослови е всеки от нас. България, това сме всички ние, с нашите страдали съдби. И знам сърцето на България ще бие, докато ние имаме мечти. България, най-хубавото име, от малки ние го повтаряме на глас. Парче от рая Господ подари ни, благословил е всеки от нас. България, това сме всички ние, с нашите изстрадали съдби. Там сърцето на България ще бие, докато ние имаме мечти. Ти имаш хиляди лица, родино, девойка млада, старец и дете, гора, връх снежен,
розова градина, бунтовно знаме, нива, къс небе. Ти носиш много имена, родино, Копривщица, Калофер, Драгоман, Преслав, Силистра, Плевен, Лом и Видин и още Плиска, Дряново, Троян. Ти пазиш толкова сълзи, родино, в реките Искър, Вит и Тунджа, зато и солено е морето синьо, и буйни са, и Камчия, и Дунав. Ти любиш своите чеда, родино, Апостола, Крум Страшни, Симеон, пастири, учени, царе, рубини, в сърцето ти намират вечен дом. За мен си всичко ти, родино, камбана, люлка, въглен, кръст, вековен дъб, мед, старо вино, хляб, сол, светиня, капка кръв. Благодаря ви. Днес България се прекланя пред паметните места по нашата земя. Отдаваме почит към всички онези храбри войни, към бойците на всички народности, които дадоха живота си за нашата свобода. Венци и цветя на почит и признателност ще бъдат поднесени пред паметниците на Захари Стоянов, Димитър Икономов Димитриката и генерал Павел Карцов от името на. Военно формирование 24-430. Община Троян и Общински съвет Троян. Народно читалище Наука 1870 година Троян. Политическа партия ГЕРБ Троян. Българска социалистическа партия. Политическа партия Продължаваме промяната. ВМРО Троян. Български земеделски народен съюз. Движение за права и свободи. Средно училище Васил Левски Троян. Средно училище Свети Климент Охридски. Професионална гимназия по механо-електротехника академик Ангел Балевски. Национално училище по приложни изкуства професор Венко Конев. Начално училище Христо Ботев. Уважаеми съграждани, нека сведем глави и с едноминутно мълчание почетем паметта на хилядите знайни и незнайни синове и дъщери на България, загинали за нейната свобода.
Уважаеми съграждани и гости на нашия град! Празничната програма продължава с изпълнение на квартет Белканто. Съчетание на изключителни гласове и 4 огнено-темпераментни характера. Днес е специален ден, както за нас, така и за нашите гости от квартет Белканто, защото тук, в град Троян, те избраха да бъде премиерата на 3 песни от новия им възрожденски албум. Да посрещнем квартет Белканто и още веднъж честит национален празник България! Колко нощи аз не спах, колко други извървях да се върна. Колко песни аз успях, колко мъка изживях да се върна. Моите хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България. Ще се върна. Ой, хубава страна, и прехата, и красна, а прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещна с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тега, Любовта.
Моя страна, моя Болгария, моя любовь, моя Болгария, моя тайга, моя Болгария. При тебе вежда вечно любовта. Честит празник, българи, честит празник, Троян, честително ни освобождение и 145 годишнина от тогава. Бъдете здрави, учете децата на родолюбие и патриотизъм. И нека пребъдем, нека България пребъде. Dove i mari luci tirai forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Surriento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. E voglio bene sa, ma è tanto, tanto bene sa. E ho dato a te la urma, e sono sangue di te bene sa. Vide la luce in mezzo al mare, ben solo chi l'hai in America. Ma era solo la lampolare e le bianche scia di America. Guarda l'occhio di una casa, quegli occhi verdi cuore per mare. Poi l'improvviso uscì una lacrima e lui crede di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai, è un altro tempo, che solo sangue di te bene assai. Yeah.
pensier. E sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, ma il cauto il cuore. Ormai lo sentesi felice a pieno, visto quel sero, non li fa morre. La donna è mobile, quale più è ecco, tutta la cede tua per il pensier. Per il pensier. Gli occhi di guardare intorno a me, intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nella spazio senza fine, gli amori appena nati, come amori già finiti, con la gioia col valore della gente come me. Soltanto nel sogno di tuo, nel tuo silenzio io mi perdo, e solo niente accanto a me. Soltanto nel sogno ti guardo, la notte insegue sempre il giorno, e di giorno verrà. Gira il mondo, gira nella spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia, con il dolore della gente come me. Soltanto adesso mi guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, ed il giorno verrà. Stanotte l'amore non ho più tempo.
pensando a te. I've heard there was a secret chord that you didn't play and he pleased the Lord, but you don't really care for the music, dear. But it goes like this: the four, the fifth, the minor four, and the major lead. And I will keep closing. Hallelujah. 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 When your faith was strong with a needed proof, you saw her bathing on the roof, the beauty and the moonlight of Julia. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Well, baby, that's a good book. There's no one ever learned from God. Was how to shoot somebody, but Julia, it's not to try to hear at night. It's not someone who's seen the light. It's cold, it's a broken. Hallelujah, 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 hallelujah. Nošta bez vestite, vrlen bez toga, počet naše nite. Petrove, konje bebe, zošnite kvari, ako sači razdirati, bez počtada, dušata mi mlada. Ta si noć te peta gitara bez struji. S Bogom za posledno, daže bez struji. Skiti
не ми трябва огън, а малка свещица. Ветрове гонят ме без нощните квади. Ако значи разбира, без пощада душата ми молада. Ще изпълним три от нашите най-нови възрожденски песни. Хубава си моя, миришеш на младост. Хубава си моя гора, миришеш на младост. Но смеляваш сърцата ни, само скъпи жалост. Но селяваш сърцата ни, само скъпи жалост. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее. Че не може от твоите сенки да изплее. Че не може от твоите сенки да изплее. Георги Георгиев Герасим и тези хубави, да, тези аранжименти, исках да кажа, по този хубав начин е изсвирен от берковската духова музика. Затова и изпяхме ветрове преди тези.
защото той е автор и на ветрове. Силни аплодисменти за Берковската духова музика, която се включва активно в нашия проект. Силен пламък ти пълни, табу е ноган разпали на младите сърцата, да тръгнат от ората. На младите сърцата, да тръгнат от ората. Пламни, пламни ти в нас, любов гореща, против съдбата нас има среща. Да вигнем синца с глас голям, от всички акушавал кам. Голямо мало ставай, оружие запасвай. Голямо мало ставай, оружие запасвай. Байраци български напред да вдигне, с кръст ръка към Бога да извикне. По наш Създателю Христе, явиш от ясното небе на нашето мъчение и дългото търпение. На нашето мъчение и дългото търпение. Спокой, що й бъде ми тогас, ще бихме в радостния час. Живейте вие, богари, от Бога надарени. Живейте вие, богари, от Бога надарени. Thank you.
Nito ja kolete, nito ja besete, najprej mene dovedete ja. Raspitam, pitam i raspitam, koje uši bajraka. Koje uši bajraka, koji u duri staka, smrt ili svoboda. Ajde probit nas se, rajna pod Georgijeva, oma na Gjurište. Šete me to lete, šete me besete, a sluši bajraka. За нас беше огромна чест и удоволствие да бъдем днешния празничен ден при вас. Бъдете здрави, обичайте се, бъдете българи и учете децата на това да бъдат добри християни, българи, добри, да си помагат. Знамето, честването на националния празник за Република България от по-възрастния град Троян. Станахме свидетели на ред изпълнение, на емоции. Още един път.